Здравейте! В Народното събрание бе обсъден внесеният от БСП вот на недоверие към правителството в сектор здравеопазване. Министърът на здравеопазването Кирил Ананиев заяви от парламентарната трибуна, че здрав вот на недоверие не се прави с болни аргументи. Съдържанец за убийството на русенската журналистка Северин Красимиров се призна за виновен и заяви, че е бил под въздействието на упойващи вещества. Прокуратурата му повдигна две обвинения – за изнасилване, представляващо особено тежък случай, и за убийство по особено мъчителен за жертвата начин. Днес македонският парламент ще гласува ключови промени в Конституцията за смяна на името. Промените са част от Преспанския договор, който може да отвори пътя на страната към членство в НАТО и Европейския съюз. Тези още новини четете в сайта на Информ.